петък над Черноморието ще преобладава разкъсана облачност. Температурите във Варна ще варират от минималните 7 до максималните 13 градуса. Температурата на морската вода е също 13 градуса, вълнението на морето 1-2 бала. В Русе, Шумен, Добрич и Бургас отново ще преобладава разкъсана облачност, максималните стойности и там ще достигат до 13 градуса. В събота ни очаква облачно и дъждовно време с максимални температури 11 градуса. В неделя времето ще бъде облачно с максимални стойности 12 градуса. В понеделник температурите ще се запазят почти същите, времето ще бъде отново облачно и дъждовно.